Здравейте, скъпи приятели на Грамотен БГ! През изминалите дни в нашата Фейсбук страница се разгоря оживена дискусия около употребата на израза „извинявам се“. Много от нашите последователи споделиха, че по време на обучението си са били наставлявани от своите преподаватели-филолози, че този израз е неправилен, тъй като човек не може да се извинява сам на себе си, т.е. не може да си даде извинение сам. Според това разбиране, извинението трябва да бъде предоставено от друг човек, а не да се заявява от самия говорещ. За да внесем малко повече яснота по въпроса, от Грамотен БГ си позволихме да се свържем с Института за български език при Българската академия на науките, най-авторитетната институция в страната по въпросите на българския език. Отговорът, който получихме, е категоричен и се основава на съвременните езикови норми и практики. В това видео ние ще предоставим официалната позиция на Института за български език към БАН относно употребата на израза „извинявам се“. Също така ще разгледаме и неговото значение и употреба в съвременния български език. Целта ни е да предоставим на нашите зрители точна и обоснована информация, която да внесе яснота по този често обсъждан въпрос. Ето и отговорът на Българската академия на науките. Слушайте внимателно. Глаголът „извинявам“ означава прощавам, оправдавам някого за постъпката му, а глаголът „извинявам се“ означава искам извинение, моля за извинение. Тоест със се образува непреходен глагол с друго значение, а не възвратен глагол. В случая се не се заменя със себе си. Ако това видео ви е харесало, последвайте страницата на Грамотен БГ, абонирайте се за нашия YouTube канал. Благодаря ви за вниманието, довиждане и до нови срещи!